Ако време може, Станимир Родинке се обозначи в Русе срещу Йонко Карбогов GFT. Следваща среща на Епик 2 да излизат юноши категория 78 кг. Билиан Цеков срещу Кирил Женев. Бутни му коляното, Теодоре. Бутни навътре, а така. Браво. За следващата среща на Тетик Меда имат готовност и юноши категория до 60 кг. Среща върхна за трето място. Кристиан Данев срещу Димитър Василев. Ай сега! А така! Пани го плътно! Плътно! А така! Ни бар. Дръж му кръка, хвани го плътно. А така. Вкарай коляното хубаво. Вкарай си коляното. Не пускай кръка само, намествай се. Не тупай, дай. Дръж му ръцете, дръж му ръцете. Ворита с две точки. Напред едно събаряне. Добре. А така. Ай, излезай оттам, излизай! Бутай го нагоре и вкарай коляното! Бутай го и вкарай коляното! Бутай!
Хвани му главата с крака, хвани му главата. Атка, давай. Атка, атка. Мисли да излизаш. Бутай го нагоре, бутай го за главата. Главата му контролирай. Бутай главата, бутай я, не дърпай, атка. Бутай я. Бутай и вкарвай коляното. Имаш 10 секунди. Говорите, оттави среща, говорите.